Здравейте всички, аз съм Кептайн D4 и днес цъкваме и започваме Мафия 2, да. Значи, нека започваме. Ще скипна, тъй като смятам, че няма смисъл да гледате промо, но както и да е сега. Chapter 1, мисия 1, The Old Country. Може малко да ви насипча, не знам. Ще разделя на епизоди, тъй като чаптера не е кратък. Това искам да ви кажа. Сега ще започнем. И да, значи сега трябва да оцелим. Он е там, е така. И сега почва войната. Баш войната почва. И сега почваме да се бием. Опс, нещо съм слаб, доста и то. Първо трябва да разбием всички отхода. И сега чайте да станем, обаче как... То мисля, че ще ви даде команда, когато трябва да станете. Това трябва да го избиеме. Оцелиха ме. Не знам откъде обаче. Окей, left control трябва да цъкнем сега и да тръгваме напред. Нуб съм на Мафия 2, да, вярно е. Това ми е третият път, когато играя, но просто реших, воу. Избиха ме направо тук. Умирам, дами господа. Кумър ще започна от начало. Майко, чайте да ми се върне хилта. Да презаредим. Окей, сега чакаме този пиш да се качи и той трябва да ни дигне, доколкото знам. И сега трябва да цъкнем Space. Ето. Играта е много интересна, да, от Country. Мисията не е от най-интересните, на последната е много интересна. И играта, ако си мислите, че свършва с хубав край, тя свършва точно обратното. Сега малко така, докато се свикна. Сега... Воу! Пича го оцелиха. Секунда. Едно. Добре. Сега правите така. Смятаме и гледайте какво ще стане просто. В момента всичко ще стане пълен хост. Майко. Малей. Вижте какво става, дами господа. Перфектната игра, наистина. Особено. Тук. Сега чайте да ни се върне малко живота, че през 3 вземаме с оръжието и добре. Вече може да тръгваме. Сега тук внимайте. Значи left control. Заставаме. Секунда, че никой не виждам, дами господа. Малко ми лаги, но... Воу! Какво беше това? Добре, свалихме някакъв. Някъде другаде. Ето тук мисля, че има, не. Пич, сори. Просто го надаем вече. Окей, сега влизаме вътре. Внимателно. Тук презареждаме. Трябва да сме готови. И влизаме. Окей. Сега мисля, че пак ще има така да стърят като води. Така. Прес квик. Мадафака. Уоу. Сега трябва сме много точни. Ето за какво става въпрос. Бягайте. Ще ни изкърчат просто. Така. Окей, на тук е пътя. И сега колкото може, мисля, че трябваше. Презареждай, бе. Презареждай, че умираме.
Майко, надявам се да не пукна първия епизод. Това там... Хелпайте! Майко, на път съм да умра. Окей. Какво беше това за Бога? Майко. Вземам неговото оръжие и... Окей, няма никой. Тук трябва да сме внимателни много и то. Сега трябва да вземем това Просто направите хаосът. Мисълта ще свърши сама. Мамка му някакви влизат. Майко, ще умра за първи път на първата мисия. Това нещо ми става, господа, наистина. Не се възикам. Помагай! Умирам. Умирам! Дева. Гърми, бе, гърми. Дева, ще умра. Ще умра ли? Кажи ми, че няма. Кажи ми, че няма. Don't fail, please. Don't fail. Окей, минахме мисията. Дами и господа, това е краят. Сега ще видите за какво става въпрос и приключваме тук с Мафия 2, Chapter 1 The Old Country. Така. Значи сега са го хванали. Вито, така се казва. Там е Вито. Хванали са ги нашите. Ето го, ще го гърмят. И сега ще го спасят. Ето по този начин. Дончо, значи не стреляйте, момчета. Така, всичко свърши. Войната свърши там. Нали... Така. Но, или да не оставам промо, не знам. В смисъл, тук свършва. Но няма да ви го преведа правилно. А затова искам да свърши. Няма да превеждам смисъл. Ще ви оставя сега да гледате. Просто. И да, това беше. Ето, свърши. Така, сейва се и Chapter 2. Ще продължим следващия епизод.